И здравейте, хора! Днес ще пробваме две нови неща, които вече ви са познаете сигурно. И това са двата нови лавабера. Forest Fruit и Watermelon Raspberry. Първо, кое да пробваме? Онче, бонче, чупено пиронче, риба, штука, махай се от тука, тивай на буклука, да ядеш памука. Това после, това първо. Това е 20% плодов сок. Другите 80% не знам какво са. И те не могат да разберат. И отваряме. Да помиришем. Има цвят на вода. Ето. Не знам дали ще видите. Хората. Цвят на вода има. Вода с някакво степче. Я да помиришем. Тия бомбонки ги знам, ма ги забравих. Я да пробвам. 1, 2, 3. Да, знам ги. Уния. Дите желирани. Бомбонки. Да, това има вкус. Съдах. На това ще му дам 8 от 10. Взема му две точки, че се задавих. Време е за Forest Fruit. Имам 15%, че ще е вкус като пуканките. Аз имам един кашон цял с пуканки, ма са изядени. Пакетчета и сега ще трябва да търчувам. Изчакайте тук. Ето, хора. Това ще е доста добро комбо. Ето така. И сега идва. Дайда, хора. И отваряме. Вау! Има. Изглежда като Blood Moon. Това новия Blood Moon. Забравяхме името. Вампир, нещо там. Не знам, но нека да пробваме. 1, 2, 3. Това има вкус на бъбълти лапчетата. Вкусно е. Това има вкус на бъбълти топчета. И хора, това беше от мен. И чао! Довиждане!